Здравейте, драги потребители! Аз съм Crazy Game TV. Тук днес ще играем Euro Truck Simulator 2 Multiplay. Както виждате, в момента е малко тъмно и съм си намалил малко графиките, в смисъл, защото че не е добре. И сега днес ще ви покажа, ще сходим до... Така ето, това съм обиколи от Европа, тези градове. И сега ще обикаляме тази част от Америка и днес сега ще ходим до Слоенсия. 26 часа, 1000 и на колко километра са, но ще трябва да го обиколим, защото... А това тук трябва да го махна. 13 часа са. Както виждате, тези 13 часа не ме бъркат, виждате слаб волан съм, както беше в първи епизод. Извинявам се, на първи епизод лагваше. FPS-те не държат много хубаво. Така че на рътък, не знам защо. Малко да се удара, видяхте ли? Аре, ще минаш ли? Трябва няма да минава. Вчера играхме с Любо, днес играем сами, защото Любо в момента още го няма. Но пък като дойде, не знам дали ще снимам с него. Може би. Опа, чакай, щехме да изпуснем параката тук. И аз продължавам с Мерцедес, макар че мислех да си купя Скания, обаче Мерцедеса повече ми кефи, а и просто много ютубъри, които явно гледате с Скани, с Ловота, с някакви глупави. Ще поразнообразим, значи е са от тук до тама с Мерцедеса, пък оттам къвто и камион да има, ще го взема и ще карам до другия град. С къвто камион се продава в град с 6 степенна скорост на кутия. Така ме по-кефи. Трябва да намаля тук, защото е огромен завоя в Мерцедес. В принцип взима хубаво завоите, обаче не е страх. И да, много хора ме питаха в коментари на предишния ми канал, защото това е новия канал. Включи нещо ми го беха хакнали и много хора ме биха питали там, докато играх синглплеер, кога ще започна да играя Джалопи, нали, дали ще играя Джалопи. Аз им бях казал, че ще играя, ме бяха питали кога ще играя Джалопи. Не знам хора кога ще играя Джалопи. Честно казвам, аз имам и The Forest. Ако искате, мога да започне и The Forest. Нищо не ме бърка с The Forest да започне и нея да го играя, ама ако искате, може да играем и The Forest. Това не ме бърка. The Forest е хубава игра. Ако искате, можем да започне на нея да играя. Ще играя с приятели, без приятели, както искате. Само ми долу в коментарите искам да ми напишете, че нали да ми напишете, ако искате да играя Джалопи, ако искате да играя The Forest, мога Rocket League. Често казано от хубави игри, но аз поигравам и Minecraft. Това играй. Хора. Неща се прибиха. Няма нищо. Ще стане като миналия епизод, ще ми блокира камиона. Ще ми блокира пак камиона като предния епизод. Ще блокира като предния епизод. Няма да мога да запаля. Аз всъщност не знам колко ще ти се чакат само да намеря бутона. Опа.
лошо, но не стават още 11 часа, което това е лошо. Но пък има градове, ще спираме през тях, ще минавам да си опавам камионите. Може би той е другия град, който ще срещна, там не знам тук надам дали има градове. Ще спра даже да видео и да ви покажа и камиона ми. Там е тук. Не изправям с двигател. Така. Еми, има градове, даже тук наблизо ще минем до един град. Тук не знам всъщност какви камиони се продават. Мисля, че бяха марове, си купим ман. Ще караме до този град. От този град ще спусна до тук. До Ливърпул и през Ливърпул чак до тук. Тъй, че да запалим, така махна ръщата. Трябва да включим само на втора. Опа. Добре, тръгнахме. С малко закъснение. Или, може би този курс ще го направя на няколко части, понеже не знам колко време ще ми отнеме на клипа, за да стигне там. Не 20-30 минути, това е много, тъй че днес ще окача този клип. В смисъл, няма да се бавя. Не се ще ви кажа, само ще включи телефона. Мисля, че бяхме в понеделник сме днеска със сигурност. Обяснаме камиона. Понеделник сме, мисля, че сме втори днес. Да, втори. Аз нямам много гориво. 700 км мен горивото ми е на другата станция. Ще се държам, а то май ще чак след този град. Като се сътрукаме скорост. Тия не работи на 6-та. Това е зле. Пък, честно казано, вижте този камион колко бързо може да кара. Има някой, които си взимат курса в Америка, нали, карат като нас в Европа, но ние сме 2 януари, понеделник. Има такива хора, които в момента си карат в Америка, нали, живеят в такъв район, който са добавили и така. Повечето просто са в Европа, нали, в тия градове. Така, четох някъде, че в скорошната една година след 2018, плюс 2018 или 2019 в Euro Truck Simulator ще добавят България, което това много ме кефи, защото ще може да обикаляме България. Той има такива мапове, обаче са на синглплеер, в които можеш да добавиш България, има София, Пловдив, Варна. Така и за това, опа! Той че се телепортна тук, що някъде. Това си е мясна изправа си по двигател, ще трябва да стигна. Вече караме 2-3 часа от започването ни. Не, сигурно с час и половина вече сигурно караме. Не може да запаля. Ще запаля, но само да не блокира. Не, хора, ще се телепортваме ние. Няма как просто. Сега тук сигурно няма да мога да запаля, което е лошо. Защото ако не запаля,
Но не мога да стигна до това. Ще трябва да си харча парите за оправката и после. Нещо пробвам да запаля. Не ме предавай камионче. Явно няма да запаля. 68 000. Браво на мен. Добре. Сега тръгна свободно, въпреки че само да видя това са тук, къде се продава. Мисля, че натам е. Аз тук имам гаражчето. Продава се мана ми, супер хора. Ще купим ман сега за разнообразение. И ще караме, обещам ви, този курс ще го караме само с камиони. Да го карам с такива карчен. Мисля, че няма смисъл да го тунинговам този камион. 680. По-бързо обаче от по-бързо от рейса от Тира Мерцедеса. Но по-бързо от Мерцедес, което ме радва. Дай се волан. С ляв волан ще. Те всичките курса ще ги правя с ляв волан. Защото иначе без ляв волан нищо не става. Така, някой ми беше казал, мисля, че Любо ми беше казал, че мановете са шибани камиони. Човек, не знам, не съм карал. Ти казвам, ще пробвам, само че аре. Така, остават ни още мега много километри. Още 591 км. Ние вчера с Любо карахме 8856 км. Общо всичките ни километри. Ето са ни скани. Се надбяхме, карахме с около 160. 12 скоро с степената тя. Заснехме, взех паричките, ама някакъв много проблем просто. Забравих, че не съм служил друг път. Всичко по-хубаво. Тук няма да зареждаме. Има на нелъжко камион. Съм дигнал 130, както виждате. Перфект, 130 км. Обича 150. Зараз тук номер се издигна. Опа! Километра. Не. Карам с 130. Да не кажа и повече. Просто ми остават още 8 часа 550 км. Опа. Не съм много голям дрифтър, обаче като гледам с камион ще трябва да се налага да се науча. Опа! Просто е перфектно така съм дал и мисля, че имам горило. Да, имам.
160. Nice. Вау. Близо 160, това е добре. 150. Найс. Това е хубаво така. 150. Майко. Не знам дали някой прави такива по-хубави сбоя. Гледате, щом ги взимам с 130 завои. Единият ютубър, който аз го гледам, играе Duck Simulator 2 мултиплеер. Е така, и снима Джани е. Не знам вие дали го гледате. Джани и много як печа, смисъл кара. Добре, може да кара хубаво, ама като не може така смисъл с 130 да вземе завой. Това едва го правя на късмет. На начинаещи късмета на начинаещи. Аз съм 153 ниво вече. Заради 100 км без товар. Така. Ще пробвам да направя една реликва, сега ще видите. Ще пробвам да направя едно нещо, което ще трудно съм набрал поне. То пък няма бензиностанция към моята страна. Кой ще бензиностанция към моята страна ще се направя с максималната скорост, която мога да набера, да вляза в бензиностанцията и да изляза, без да намалям. Сега трябва да се изсиля към Ливърпул, защото видях бензиностанция там, господа, така че сме готови да влезем